Точно. Здравейте, аз съм Самойл от Чехия. Каквото кажете на български, аз ще ви го кажа. Кажи нещо. Чакай, ела. Ти снимаш. Ела, ти снимаш сега. Здравейте, аз съм Дарсен. Днес ще ми покажа набирания и ще им подобни работи. Първото набирам. Виждате ли как го той прави? Екстра. Никой не може да се защото като мен. Просто скача се. Другото е, че това нещо, което ще ви покажа, висели с кака надолу. Тя ще го снима. Здрасти! Ето го е дичето! Здрасти! Добре! И да, ако за къде сме започнали? Ти добре ли си, бе? Сега! Едно друго набиране. Е, така! Това е за днеска! Ако ви хареса клипа, гледайте следващия коментар. Ако ще ви харесва, можете и още и другия. Поне ще ви харесва. И ще е на сирей. И на шах. Може би и двете. Другото клипче ще бъде за шах или... А другото клипче за сирей. И чао. И чао.